лицето на инженер Чанка Коралска, заместник кмет на града и на Агенцията за устойчиво енергийно развитие, инженер Павел Алексиев, изпълнителен директор на агенцията, е с нас. Аз ще ви разкажа малко по-късно за това какво ще ви предложим като съдържание, като програма в следващите 3 дни, като акцентът ще е в събота, от сега казва. Но преди всичко би се дам думата на инженер Коралска за поздрав от името на домакините. Здравейте на всички! Разбира се, щастлива съм, че вече 8 години Община Бургас, Центърът за енергийна ефективност ЕНЕФЕК и Общинска мрежа за енергийна ефективност Екоенергия организират такива годишни форуми и това е поредният такъв, посветен на енергийната ефективност, като обсъждаме темата година след година и всяка година тя се ражда на по-голям интерес и ние разглеждаме темата за енергийната ефективност през призмата на общинските инвестиции и какъв е ефекта на мерките, които прилагаме върху ежедневния живот на гражданите на Бургас. И сме доста удовлетворени от това, че усилията, които полагаме за този период, дават все повече и повече резултат и по-голям резултат и се вижда, че променят и средата, в която живеем. Тук ще се похваля и ще кажа, че Община Бургас отново, както и по Националната програма за енергийна ефективност, е първенец по подадени и одобрени проекти по програмата през плана за възстановяване и устойчивост за енергийно обновяване на многофамилни жилищни сгради. Имахме много повече подадени заявления, но